Здравейте хора, аз съм Мариан Гейминг и днес ще играя Грани 2. И ако харесва да качвам такива видеа, дайте по един лайк, абонирайте за канала да получавате известие, когато качва ново видео и да започваме. Ден първи. Тук нищо няма. Тук няма нищо. Ето го дядото. Ела, дядо, ела. Ако ме хваниш, ела. Така, заобикалям го така. Отварям тази врата, влезам вътре. Не знам дали побутнат тези закачалки. Така. Тук няма нищо. Книга за хеликоптера. Това може да ви потрябва. Така се заключа в банята. Това мисля, че беше за лодката. Не съм много сигурен. Така. Влизам тук. Затварям. Кизам тук да видя дали има нещо. О! Но това е електрошока. Идеално. Точно това ми трябваше. Така. Ще изчакам в момента бабата да дойде. Ще изчакам бабата. Две минути изтъжа. Ето го дядото. Лека лоша на теб, дядо. Дропвам го. Не така легни. Ще го взема ключа да го дропна. Ще го взема това с мене. Ще проверим тук кога има. Нищо. Нищо, но се качваме на втория етаж. Така, тук няма нищо. Тук. О, бензин. Добре, аз мисля да бягаме с лодката. Това сега отиваме да сипим бензин. Бързо, че има малко време. Дай да го напълня, не знам. Ето. Добре, бързо. Така ти ви трябва бързо да се взимаме електрошока, че всеки момент трябва да се събудат. Се спалят, не? Това трябва по-бързо да го взема, да съм готов, че ще стане опасно. Да си бия под ръка. Така, тук няма нищо. Тук едва ли ще има нещо. Леко през тука.
Ай, бързо е. Тук вътре има ли нещо? Има. Но това е за хеликоптера, добре. Чувам някакви стъпки. Леко през тука. О, това е за лодката, добре, добре. Охлюва звънна. Да ги застрелям. Още веднъж. Да съм. Да съм си сигурен. Колко може ти баба, лека ти нож. Дядо. О, той е долу в мазето. Не трябва да е долу. Той дядо къде отиде, бе? Дядото го няма. Въобще не се е спал. Няма как. Аре бе, дядо, къде си? Дядото го няма. Дядо. Дядото верно го няма. А, ето го, бе. Добре. Това тук ли бе за лодката? Добре, хвърлям го. Бързо, бързо слизаме. Забавят ме още малко време. Да слизам, да сложим това на лодката. Бързо, бързо, бързо. Да видиш кой да избягаме. Слагаме тук. Това обаче ключ за къде беше? Тук пак звъни. Бабата тук ли е? Не, бързо, бързо, вземи го. Добре, бабата би трябваше да е жива. Тук ми трябва на ключ. Сега ти убива един път. Да взема ония ключ. Че там така. Чайте малко хора, спима за малко клипа. Така хора, върнах се. Чух, че бабата свира на пияното. Добре, бабата ти усе охлюва си там. Каквото е, нали? И аз сега отивам там. Лала, чакам песни търпение, лала. Лала, бучки, лала.
тук искам. Тук. Так. Така, вземам си го. Така. Сега отново дялото ми проваля плановете. Трябва бързо да намеря и да го застрелям. Но не знам къде е. Дядо. Те отворя тази стая. Мерси, дядо. Дядото ми отворя тази стая. Окей, тук пробваме. Тук вече за хеликоптера. Тук. Там. О, тук има гранати. Верно имаше гранати в тази игра. Имаше гранати така. Това не ми трябва. Тук ми трябва. Опа. Какво ми трябва? Добре. Какво става? Тук ми трябват картините. Добре. Това ми трябва. Ще по-първо да го закарам. Ето го кормилото. Или? Добре, това няма някой. Добре. Малък проблем. Заключих се. Как трябва да го отворя? Това си няма нищо. Не трябва да чакаме. Ето е бабата, около отново е вика. Никъде няма дядото. Иначе трябва да чакам дядото да отвори тогава. Ето го, дядото в мазето. Значи бабата е приохлюва, дядото в мазето, къде трябва да е. Добре, май идва. Дела да идва на дялото. За да може да ми отворе. Ще ключа малко остана там. Дядо отива за музиката. Добре, хора, салона, когато мога да излезе от тук. Добре, хора, дядото не ми отвори, ама видях един друг начин, който в момента видях, че мога да излезна. А той е през тази шахта. Това че... Прави така е много бързо, бабата ще ме види. Веднага под леглото, добре. По-хубаво, че видях тази шахта или пътя да свърши. Добре, бабата се оглежда. Тръгна си. Аз съм веднага през тука. Бабата е втория, ще се го закръпя. Бабата е защо. Значи долу в мазето това са не чук. Бабата и състава кормилата на лодката. Така. Оставям го. Какво би трябва сега?
Какво ми трябваше? Каблуки. И от ключовата върна ще ми готови. И после ми трябва само ключи. Къде няма никой? Добре. Трябва. То ключ. Много леко. Майко. Аз чух някакви стъпки, ама... Трябва да изкочи. Ден втори. В момента много добре се справя, много. Добре се справя. Добре. Ден втори. Така. Веднага май не мога да се кача на втория етаж, защото бабата, нали? Май мога. Се опитам. Качвам се. Вземам ключа и нагледам тук. Не. Ще влезе тук вътре. Чакай бабата. Ще дойде ли? Дайте. Видяла. Добре, сега трябва да изчакаме да дойде. Аз забравих къде си хвалих електрошока. Трябва да намеря къде съм хвалил електрошока. I see you. Чао. Не, точно там да тръгнеш, верно ли ме, мама? О, ето го дялото. Разминават се горе. Дялото би трябвало да слезе долу, нали? Да. Добре. Се качвам опът плесъл включил. Так, отивака се. Качи го хубаво без проблем. Се замкръвам. Да видя къде са. Бабата да си ли тук? Добре. Добре, това за хеликоптера. Тук на земята, бе. Добре, тя да отиде там, аз да се качам по-горе. Така, къде беше тук? Не, от другата страна. Е тук. Първа част от снимката. Пак се заведем. Няма къде е бабата. О, бабата точно при вратата. Да. Да, няма тук не е. Ето е бабата. Ето го. Той е слуша музика. Добре. Ето. Добре. Трябва да слеза долу в мазето, защото там долу има още такова. За отключване бързо. Бабки. И ще го видя. О, майне! Майко, изтръпнах. Ще пустя малко тук. В класа. Добре, чакай да пусна точно тук.
Тя едва ли сега мая дойде, защото... Или ще дойде, защото Охлюва... Какъвто Охлюв. Не знам какво е там. Я викна. Май няма да дойде. Да, той няма да дойде. Чакаме да работите. Така бързо тук. Оле. Видя ли ма? О, майко, майко хора. Това какво стresна. Ами ще няма да дойде тука. Майко. Така, рекламата се махна и сме ден трети вече. Той мисля, че не трябва само памуки, които да намерим къде е. Мисля, че вече може да избягаме. Само трябва да го намерим. Не, аз умрях горе. Дядо. Мисля, лекичко да го следа. Така. Бабата отива права хубава. Добре хора, върнах се, скрих се под леглото. Какво правя? Така. Вземам си клещите. Сега, не трябва да правим кръц. Бързо да няма. Отварям. Ти ли ме видя? Няма. Ти не ме видя? Ти не ме видя, дядо. Слезе си пак долу. Слизай си, отивай спинкай. Това няма да спи. Добре. Още с ми трябва. Дядо спи, не дай се събуждай. Така. Влизам в тази стая. Качвам се долу малко. Не бях видял едно нещо. Тук какво не съм проверил. Болти. Окей, пак взема електрошока. Да ги запечатам още един път само. I see you. О, не можа го взема. Бързо пригод. Майко не можа го взема. Майко не можа се взема, бе. Нищо е сега го взема. Чакай, о! Имам шансове, тук имаше. Нищо, давай. Никой не се спава да разгледаме. Тук имаше.
Текст туалет. Текст тук. Опа. Да, това е там долу. Да видим с кой да избягам, извъртата ли с колата, ще видим. Кой да прави първо това? Така, бързо. Имаме 2 минути. Кой вече от тях тича някой? Така, това се дигна. Трябва ми пабуки и кролбар. Пабуки и кролбар. Сега къде го оставих толкова? Долу в мазето. Има където пабуки. Сега взема този кролбар. Тук са хора, много трябва да се скрия от леглото. Така, трябва да взема кролбара. Те вече са живи ли? Си взема кролбара. О, не. Пак трябва да влезе тук. Ще изчакам няколко минутки. Добре, тръгва си. И лекичко от тук. Лекичко. О, не, убий ме. О, не го убивай. Бягай. О, майко. Как се оплаших, че не ме уби. Не. Но добре, няма да влезе поне при мен. Добре, хора, върнахме отново. Бабата е самофна. Камерата светеше и то дяло дойде. Парет, последен ден, 4. О, искам много да тази игра. Така. Бързо си взема кролбара. О, не. Не. Се скрия за малкото от тока падна, още не го видях. Много ти няма майли. И двамата ме видяха. ме видяха. О, сега и двамата влязат. Ето, аз къде избягам. I'm hungry. Оле. Бабата излиза, ма дялото влиза. Къде отиваш долу? Добре. Дялото след долу. Слизай си, давай, слизай. Така, слизай, бе. Трябва да мера само пабукито. И мисля, че знам къде е. Това не ми трябва, мисля, че знам къде е. Само трябва да намеря къде беше гайчения ключ. Тук май още не съм проверяла. Няма нищо. Да. О, не, бабо. Бабо, не. Оле. Добре, се трябва да спра водата. После трябва да скача горе.
взема месото, да го храна от това нещо. По някакъв начин е. Нали? После, мисля, че при него трябва да е пазухи. Ако не е при него... Не знам просто. Ето е пазуха. Ето е червало. Започвам. И захващам спокойно. Това такова. Може да отворя. Видно се. Това се отказа. О, не. Това ще отвори. Спря. Трябва да се маха. Пак си да попадаме. Ай, стига, бе. И съседката върнеш на плов. Къвто си. Так трябва да чакам хора. По-бързо махай. Махай за бързо. Where are you? Да приятно не се сюда. Има баба. Ще надявам. О, сетих се. Ето го. След това газ, давай. О, се справим хора. Сетих се как. Така. Ела. Излезе. Това изчезва. Ето се изгрена, тук трябва. Бабуки! Ето го хора. Мисля, че избягахме от бабата и дядото. О, не. Трябвало ми и дръжката. О, не. Трябвало ми и дръжката. Това вече е малко проблем, че... Не забелях, че дръжката трябва... Малко... Като пратим в другата снимка, там го работим, да е това, не? Затова. Мисля, че още не са спалнали за това, че... Но, тя е забърза. Бързо се взема снимката. Тук следната част.
След това добре, качвам. Ето тук е weapon kit. Сега и за пушката. Там горе може да е дръжката. За това че... Само пистолета ви трябва. Така. Хората ще мога да ги оцела. Ще върна, когато ги оцела. Добре, хора, отключих една врата. Сетих се на друго нещо. Само трябва да видя къде бях оставил клещите. О, не. Сега ако дялото му заградил там. Клещ трябва са горе. Добре, дядо. Ребята, къде ги оставихте клещи? Ай, тук са. Качваме се по-горе. Тук може да е дръжката. Тук вътре. Тук мисля, че ми трябва клещи. Do you want to play hide and seek? Чакай малко, хора. Добре, хора, върнах се и намерихме дръжката. Все остава. Добре, хора, намерихме дръжката. Само трябва да ги изложим. И дялото уби. Последен ден. Тук съм, хора, това е последен ден. Тук ако само умра, не знам, просто оставам само да сложа дръжката и да се обитам от тук. Ако не успея, не знам, просто. Просто ако не успея... Просто ако не успея. Не знам какво ще стане. I see you. О, не. Дядо. О, добре. Дядото идва тук. Бабата там не ме видя. Дядото не знае, че съм тук. О, не, верно ли бабата идва тук? Добре, хора, се върна вече, кога съм махнал тук. Добре, хора. И бабата се махна. Отивам си, взимам дръжката, която беше... Хора, добре, къде беше дръжката? Добре, къде ме уби дядото? Някъде тук точно. Ето го. Ето. Са леко, хора, леко. Добре.
Бабата отива при хлюва. И това е, хора. Минах грани 2. Минах грани 2. Това просто, хора. И ако ви хареса този клип, дайте по един лайк, абонирайте се за канала, за да получавате известие, когато като нов клип. И до следващия път.